Здравейте, приятели! Както ви обещах, днес започваме нашата виртуална разходка по моя лист от въпроси за храненето с водорасли. Да, това хранене, което може да ни помогне да излезем от СОС режима, в който ни вкарва нашето ежедневие. И така, въпрос номер 1. Защо винаги препоръчваш да се започва с базов гел на ламинария, когато човек иска да тръгне към водораслово хранене? Защото това е основата. Като една къща, на която няма как стените да висят във въздуха и трябва да си сложи стабилна основа, така е и при това хранене. За да може да се усвоява всичко, което по-нататък човек ще пожелае да добавя към своята диета, например, трябва да изчисти клетките си и да попълни дефицитите, да попълни пукнатините по стените, да оправи керемидите на покрива и така нататък. Това точно дава базовия гел, защото той е направен единствено от ламинария, а ламинарията е наистина едно много умно растение. Растение, което расте в северните морета, в студените води на севера и акумулира всичко, което е хубаво и добро от морската вода и е уникално с това, че не приема радиация, тежки метали и такива. Просто от всичките милиони години природата го е научила как да се самосъхранява и да приема най-доброто в себе си. А защо точно на нас ни е полезна ламинарията? Защото елементите, които се съдържат вътре в самата клетка на това водорасло, са почти идентични с елементите, които са в нашата човешка кръвна плазма. И ако ние ги приемаме в достъпен вид, тези елементи, нашето тяло ги разпознава като нещо свое, приема ги с радост и ги изпраща там, където му е необходимо, в това количество, което е достатъчно. От друга страна, също нещо уникално, ламинарията успява да прави и детокс. Ежедневен, плавен, спокоен детокс и изчистване на клетъчно ниво. Това се случва благодарение на алгинатите, които са в клетката на ламинарията, улавят тежките метали, включително и радиацията, и ги извеждат навън. Това за радиацията ме спечели тотално, когато го разбрах. Защото в ежедневието просто няма как да избягаме днес от всичките тези облъчвания. Но ако имаме начин да премахнем вредните последици, тогава можем да си наслаждаваме на днешните технологии. Да, ламинарията е уникално, умно, хубаво растение, много полезно, но ще попитате и още нещо, може би. Защо точно гелът на вертера? След като на пазара има и други видове продукти от ламинария, например салати, консерви или чипсове дори съм срещала последно време. Защото във всеки един от другите видове самото растение е просто взето от природата и там сложено в консервата, например. Но самата обвивка на клетката на ламинарията е достатъчно твърда и ние нямаме ензим, с който да я разградим, ако я ядем така като салата. Патентованата технология на вертера прави точно това. Отваря клетката и в този случай ние усвояваме над 90% от полезните неща, които се намират в тези водорасли. Докато в обикновените случаи иначе усвояваме това, което е в междуклетъчното пространство, това са 10-15%. Така че сами можете да прецените кое ще носи по-голяма полза. За тези от вас, които желаят повече подробности, могат да последват линка в първия коментар след видеото и
да прочитат малко повече какъв точно е състава на ламинарията, в какви форми може да се приема този гел и също какви са клиничните медицински изследвания. Аз не съм срещала друга храна, която да има клинични медицински изследвания. Така че погледнете, служава си. А който вече е харесал идеята и иска да опита, обадете ми се налично. Ще ви помогна да направите поръчката си по най-изгодния за вас начин. Аз от сърце ви желая здраве и благополучие и до скоро!